Развитието на лидерството не се случва автоматично с разрастването на организацията. Но именно от него зависи успехът на организацията. Всяко решение, всеки лидер и всяко взаимодействие оказват влияние върху изпълнението на стратегията, организационната култура и бизнес резултатите. Инвестирате в лидерски програми, обучения, развитие. И въпреки това, поведението на лидерите не се променя. Защото истинското лидерство не се изгражда по време на програми и обучения. То се изгражда чрез ежедневните решения, разговори и действия. Именно тези ежедневни моменти създават лидерски навици, които определят как хората си сътрудничат, работят и постигат резултати. И точно там се включва Blended Leading. Директно в Microsoft Teams. Без нова платформа, без сложни процеси по внедряване. Извлича стойност от данните, които вече са налични във вашата организация. Вместо нови процеси, Blended Leading превръща вече направените инвестиции в лидерско развитие в реална организационна стойност. С помощта на AI тази информация се превръща в персонализирани лидерски насоки. Така, лидерството достига до цялата организация, като подобрява ангажираността, синхрона и представянето на екипите. Така, лидерите вземат по-добри решения в реални ситуации, точно когато това има значение, а не седмици след поредното обучение. Малките действия, прилагани последователно всеки ден, водят до по-висока ангажираност, по-добро взаимодействие и по-добри резултати в екипите. И за първи път можете ясно да видите реалното въздействие на лидерското развитие. Blended Leading. Превръщаме лидерското развитие в действия всеки ден.